Here we go again. Картофи? Защото сега не е време. Същото не е ли купичетата? Не е купичета, бе. Това е за хляб, бе. А? За хляб ли? Да, знам за Хляб вика. Еми тя... житовето. Кой е бел, знам. Не, не едно бяло нищо не виждам. Може да са прецавтяли. Или просто да не ги виждаш сега, защото те трябва да са е толкова високи. Аз чета 60 до 70 даже сантиметра стигат. Принципно. Що си е нормално? Да, обаче, тъй като нали, е голяма суша, По-ниски. са по-ниски, да, поне 20 трябва да са. То не е нормално, нали, купичане с такова, доста голямо. Не е нормално. Платно. Платно От блатници. Платно е, да затова е защитено. Няма да ги къса. Да, да. After 3 tours of the village and several close encounters with the local population, our heroes are finally on the right path. Man, I'm pretty. Do the monkey with me. Come on. Hey there, baby. Oh, ow. Yeah, whatever. Той сме за Fashion Week. Париж. Малко на природа сега друга работа. Естествени звуци. Птички. Чуролики-лики-лики. Само мангали да не пускат. Възраст ще е супер.